Не знам. Май не бяха много добри тия, ама... Ще... Ето го Inside Out Glass Cleaner, ето... Бахте тройките. Мале Glass Cleaner. Колко си не му е фанеме ребаунд. Oh man. Моля се, не, fuck. What the fuck? Там са. Взехме. Това го мислех, интерес. Да, ама тук беше мале... Дали бе? Каташо не вли бе? Аз го напълних. Wide open ме, дай. О, то ще вкара чай. Кеш бъри. Искам да ме видиш, тата. Гледал. Бай, баба Яга. Какво Мартин направо няма правят им очи. Да. Чакай, аз им пенсах квадрата, моя очи му чупи зъбите. Уау. Ама да говориш така е. Пах ти много е бърз. Абсурд. Уху. Найс. Браво е, сме. Пред този човек. И леко го фанах само. Драйвинг ли па ме май на 20, как ги ме керчат работите. Ари бе. Чакай бе. Нищо, нито борба зи. Що не взим ти кор нашия човек? Да е ба. Всеки път като се фигна се чуя дали да е гърмя, ами чуш, че пак ще ме контеснат. Бати. Абсолютно си е борбането. Той е глас скрини. Аз иха. Много ме е паднал друга. Път. Братлете направо. Не са. Трябва да се направим някаква за парка. Ого. Да. Той и мога да оставим, че сравня с техници. Добре. Много гадни пасови. Някакво те връща такова. Че яде се. Майко мила. Знаеш. Ти опе. Така. Икни опакта звукове. Пах, пасаш. Диля. What? Той някакви много тишит ме пасинга е човек. Не помня. Много
зад него само. Тото между никакви борби не фаща, манек. Пък уж е глас, клининг, такова, а още никакви борби. О, шит, излезе на 5 секунди. Аз не разбирам. Хубаво има 5 секунди, ма защо няма дефензив 5 секунди? Никаква логика, човек. Уж... Не, ако ще ми кажеш, че може да стоиш така на защита 5 секунди по това, абсурд. Какво се стъпа? Не, никаква логика няма да може да стоиш 5 секунди на защита, обаче на атака не. Защо на атака? Кеш мъни. Право е. Защо са дървета? Правиш да го понашивате. Найс. Трябваш мазъкън, че ще ми скочи пак този моста. Добре. Айде. Найс. Това. Айде. Спечелихме, Иванов, спечелихме. Ага. На защита малко не са. Ма този пак, уж Гослинг беше бюро, пак една борба не ми взе. Вижме с 6 борби са. Не знам, аз толкова колко от борби. Сигурно той кой знае докъде. Войк супер много XP ми дай. Ти докъде сега? Ма към 11 къде? Охо, защо толкова много хора, бе? Добре, бате. Ела, бе. Ти са много зле, брат. Войти много зле играят. Ам. Влизат някакви типони. Тя Big Daddy Shack. Този е читър. Много мяза на читър това, левия. Такива по 62 оверал не ми обикаля с дрехи за не знам колко хиляди. Сега ще ги няма. Ако са читъри си чупя което е цена Буквално страна. го направих, такова 2 пъти го взех аз. Как става, брат? Много. Майко. Той читър... Да, разбрах, че му е спамиш. Най-се тъп тия стилови човек, дето съм на това. Хващам борбата и той да ми би два шамари и ме взима. Нищо не мога да направя такива. Ко стана, бе, човек? Трябваше да е белът на тук. Не. Покарах! Файна, да. Ще го фикаш, ли? Май са насрагащи вътре. Буквално на генг бегнаха от трите страни. Фрито плетна ли, какво? Защо затвори? Пиша. Никой нищо не му казал. Я че да направя, ама... Както и сега. Аз съм от колко склона с тази шапка. Не мога да го глича някак си. Кеш мъни. Тя са слаби.
Да, той ще си доваркта с малко, ама кой го знае. Не, Кирилчев там бе. Е, то преди да не ти даваш да имаш спид с това човек. С хака. Не беше ли те? Да, ма пак нямаш много спид. А, what? Не лезих аз бе. Та еба. М. Това е лард на барона, знаеш от колко време стои между другото? Бах ти. Не. Да. Друг път. А, чекай, ще уж вървя към теб бе. Браво, хост. И еба, ма. С какво ги контакт дъмпваме? За парка ли няма и купнете? Не бе, имам в кариерата, ма. Сигурно, да. Айде, спринг, гринг. Нема, какво правиш, ма? Ох, Мартина Досон. Ще ни тия ще го убим, бе, човек. Айде. На другата страна вчи. Ще взимам като сега. Ма да, много е бърза 62 вара. А не, той говори, че не му стреля. Аз как додих се взех? Куса? Той ме бутна, ама. Дракон. Прецени, че опаса виждате. Чуеш ме котика? Вах. Оставя, че чума в него е. Да, утре. А тя се слаби на куче. Другия 3 шултера не му се релиза горкичка. Ох. Уи! Дали е? Аз искам ще учадъря, той си че я вкара. Къде ще да е? Кой държа? Не бе. О, али стара. Тя... Тя перфектно в него се върна обаче. Друго се е с по-гостика. Няма време. What? Това ще бъде интересно, защото колко, ама няма проблем. Ай, двамата. What? То защо ми... О, цъкнаха тока, бате. То не става без ток. Не Пасна знам, чек. това дойде ми. Селски тъп пас. Аз от 0-6 станах 6-6. Ох, теле Мартине. Ох, еба си, брат. Ти се скуни, what the fuck. Фана го той джудже на заслон. Няма време, ще опънем пак по стане. Той това оставя ти го пък, айде гейм. Бахте, уиннахме. Че то май е тренична хора. Пешва слуш мърсен. Ох. Мартине, Кажи ми, ти на бед чукайте. чакам ги от много отдавна. Те ли? Между...
Да, аз много съм агресивен, много ма дразниш. Беше ти видя ли го Мартин, като играем в футбол? Не, дойде да марита мен човек, не знам защо е така. Да, бе, аре, Да, бягай не го тук. ли видя? Дават ми някакъв пас, той идва, ма с всичка сила човек идва Да, марита. да. О, Слави, преувеличаваш, брат. А боли ма краке, не иска да ходиш с патерите си. Гати удара, брат. Не, знаеш как ме срета, човек? Ай, то 400 ниво. Лошо. Трябва да цъкне на кариера. Ако не са, нямам анимация на парка, а? М? Значи, да. Да, значи може да се несъл. То смая 401 ниво. Ми, страх ме. Аз ще ги имам, ама... Мале, той само един да беше... Бе, ти двамата си някакви билди. Two-way inside-out point scorer. Или... Това не е добри, Иванов. Сега ще ги начупя набързо. Сега дешва се. То с малко... Хубаво ще е шапката. Изглеждам по-висок. Къде има такова? Ще мъча даре. Да, еба тя, тази майка мраз. Бог. Ти няма да ми гуш така. Чуеш какво ти казвам? Колко прави от тебе, човек? Пак си. Петро, чем така? Пак бе. Браво, бе. Какво? Какво ще правиш? Какво ще правиш? Ама, няма затваряш, но. Време му са CS. Все пак натам, че. Играем парк. Трябва да паднем тогава. Да. Са бързи тия. Абсурд. Вой! Ще, между другото, доста го напълни, човек. Малко му трябваше. Пишем Ербоня. Не знам, играем парк сигурно, къде загубим тогава. CS. Не! Айде, мой тунче. Опъни шорти. Тия не знам, или тролят нарочно, или нищо не знам. И са някакви тъпи NPC-та мръсни, не знам, нищо не става. Не може да. Не, се направи това. Скинчата. Пак ти ще пасовите човек. Не. Ах! И не успя да я типна. Да еба. Абсурд. Или? Добре, не. Бе, това е мега по-бърз, между другото. Абсурд, човек. Ама стрелят някаква мувинг така напред, някаква много страна. Бог, Слави. А? Бог. Стига. Те са много такова педали. Буква си. 100%. Тежко да си да това. Аз за това двойките не ма кефят, някакви много тъпи трихарди. Сега ще е вкарал танако. Покут си някакви трихарят на мастия, човек. Това ма върна гейт, ма спре паса, дай му батко. Найс. Кра. Изглежда и той. От това, че мисля на последния страна. Абсурд, човек.
Две квадрати. Не. Да, хубаво, че изкарах. Опа е шорт. Найс. Той съм също ретард на куче. Бе. Найс. На вторица и идвам тия глупаци. Трябваше, ама... Кой къде се върне, гърмя. Ей, те право. Уи, къде очи герой ме? Ай. Айде, лека. Тихичко. Боку си. Много добре, много добре. Добре, добре. После ще за анимация, ако не се няма. Бай, аз последния бач. Дигна ли това нивото? О, ще да толкова малко е. Аз съм на 91 на 12. Почти 12. Если цель, сега ще ги видим. Където няма ти ли е хубаво? Още един 40 не го добиш. Този десния, плей някакъв. Ще ги видим тя. Но на този 2D винаги имат някакви нереални манеци. Не минава и двамата супер много, не знам, че един скуп интересно на 40 ниво се са 90 това рао. Не гледай. Сега ще ги... Ма тос може да не са читен, че 95 е равно 8-то. Той е Марта в FIFA, брат. Ой. Ето се е много висок. Той не мърда, го пак е. Трябва да дигна бас, трябва да дигна болхендала между другото, аз доста му ще изтака. Брат, то защо си пред тебе? Аз не мога бутне за заслон. Ах, не. Днес Господ не се усмихва. Малко да. Найс! И тия ще ги накажем. И тия ще ги накажем, сега дишам се. Дай! Трябва да се слънче. 5 секунди. Опа е, че лошо. Късо пак. Късо на релиз. Ай ба! Майко. Тъжно. За нищо не стават на защита, ама където има 90 000 спид. Той на атака не стават, ама много бързо. Ламера.
Много са дразнен тъй човек, не са много са дразнен. Просто се набият, защото не скери 2 квадрат. И е много по-бърз от тип. Ските работи. Найс бе. На грина да? Той аз трябва да си го направим, ама нямам и оверал на тройката. Айде. Ай, те корзих. Да еба. Аз имам блендърс. Ма на си на бронз. Айде, моето момче. Не трябваше, ама... Направо си чупих квадрата и ни го форирах. И сега го... Не са ни разбира на тази речи. Искам да го форирам да му набия шамарите, спавам квадрата 8 пъти, нищо. Един път искам квадрата, дан! Сигурно, то някакво ли. Има че игра? Ясно. Трябва да го тестваме. Майко. Бай... Шшш! Това бутове! Не, това направо не е сериозно. Ами аз нищо я дарах, ама тя се върна при мен, защото те. Моето момче. Идва към теб. Дори не идва към теб. Да, еба. Той скача от фритрова. Трябва да кръкна. Не мога, човек, не мога. Кога да направя? Виж го, ма не, виж го къде скача, това направо не е сериозно. То трябва да го пробвам да не му стреля. Да почна ми фризва. Виж какъв ти е кора! Глас клинки, пост там, нищо се. Абсурд. Като мине не предем просто някак е по-висок. Мале, загъбил чрах. Да стреля това го. Пълен късмет. На двойка. Ти 2-2 е някакво много такова. Ако взимат те позишъни малко... Браво! Ако взимат позишъни... Да знам, малко не съм сгъваш шадарите. Трябваше аз малко периметъра плеймейкинг да стигна, че нямам даже quick first, пък ще е добре го има. Насрак са. Викам, че ще я мисля, човек, направо съм сръгащ. 8 степен. О, давай да. Не! Кучка! Първи ми го ти изкочи. Кага ми пластире. Бах то суря. Стига. Да. Да, ебама. Аре, вече, стреляй тази топка да ебама. Ко се връща? Не мога, не. Като влязат те в пинта, просто не са някак. И двамата с много древни дънки, някакви баджи. Як минаш. Ташак. Малко трябваше. Моето скрим CS.
Ако да е оня. Пешо? Все пак ще името. Вай сега